Нека Бог да ви благослови за това, че сте тук на това място, за да чуете тези две прекрасни теми. Тези теми са добре за младежите да ги чуят, как да се предпазят от наркотиците, и следващата тема – как да се предпазим от секса преди брака. Този въпрос светът говори много за него, а църквата съзнателно мълчи. Сексът занимава голями и малки, мъже и жени, семейни и несемейни. Всеки има свое виждане и мнение по този въпрос, но трябва да се замислим дали християнството и Библията говори по този въпрос. И ако говори, какво казва? Светските възгледи варират много в ограничени граници. За някои това е средство за техния егоизъм. Не ти да дадеш на някого нещо, но да вземеш от някого нещо. За други това се издига в култ и е единственото нещо, за което мислят. И за трети е толкова банално, че колкото повече го практикуват, толкова повече ги отдалечават от самото удоволствие. Какво обаче говори Библията за секса и дали тя говори за това? Човекът е създаден в мъжки и женски пол съзнателно. Който си записва, може да си запише Битие 1.27. Там се вижда, че Бог създава мъжът и жената, за да може да се размножават и да напълнят земята. Поради това е нормално да имаш влечение към другия пол. Няма човек, няма наука и няма изследвания, които да отричат влечението на мъжа и жената един към друг. Сексът е телесно единение, но също и духовно и емоционално. Може да си запишете Битие 2, 24 стих и 25 стих. Трето, сексът е едно от най-силните средства за сближаване, но в брак. Може да си запишете пак Битие 24 и 25. Според Библията, сексът е благословен само и единствено в брака. Библията използва няколко думи и изрази, за да изрази този акт. Никоя от тези думи сама по себе си не разкрива никакъв по-морален или неморален оттенък. Всички са просто начин да разберем едно и също. Най-често използваната дума в Библията е лежа. Тази дума може да намерите в Битие, 30 глава, 15 и 16 стих. Тя е използвана в широк контекст и често е свързана с различните форми на човешката извратеност. Думата, която обикновено се използва в семейен контекст, е позна. Нея може да я намерите в Битие 4 глава, от 1 до 25 стих. Друга дума е глаголът преспа. Същата идея е допълнена от фразата влезе и преспа. Битие 19, 32 и 33. Друг по-фигурален подход намираме в употребената дума легло. Тя се намира в Евреи 4 глава. Изразът любовното легло също се използва в рамките на брака. В началото на нашето кратко изследване нека дадем една работна дефиниция за това какво е сексът. Сексът е възможност да бъде изразено емоционалното и духовно единение между двама, които се обичат, чрез взаимно физическо отдаване. Тази дефиниция включва няколко основни етапи.
бъде изразена любовта. Но сам по себе си той не е израз на любов. Второ, сексът би трябвало да е израз на духовното и емоционално единство, нещо, което не се постига за дни. И трето, сексът е изграден на взаимно физическо отдаване, а не на взаимно физическо използване. След като нахвърлихме няколко предварителни мисли, нека се насочим по-конкретно към Божието Слово. Но преди това искам да ви дам една малка статистика, за да видите колко сексът е навлязъл в света. Почти 1/4 от 14 годишните вече са имали полов контакт. Повечето от нашите съвременници са имали своя първи път между 15 и 17 години. 60% от младите хора са готови да имат секс за една нощ. В първата част ще разгледаме секса преди брака и какво говори Библията за това. Малкото, което казва Библията за периода преди брака, все пак е достатъчно ясно и категорично. Моралната чистота по време на брака е Божията воля за нас. Можете да си запишете Солунци, 4 глава, 3 стих. Бог не желае просто да вършим дейности, но да живеем по един определен начин. И този начин е святост. А святостта включва както отделянето на нашия ум, сърце и дела от греха, така и отдаването на всичко, което сме и можем за служение на хората заради Бога. Сексът преди брака е грях. Това ще го видим в 1 Коринтияни, 6 глава от 15 до 18 стих. Както и извънбрачният такъв. Евреи 13, 4 стих. Тези истини са безспорни. За съжаление, много често те остават само християнски табута. Понякога дори вярващите са готови да подлагат под съмнение категоричността на тези твърдения, особено ако са допуснали по-интимни отношения между двамата партньори. Блудството е сексът преди брака. Оказва благоприятно влияние на способността ни да се владеем сексуално. Първо Солунци, 4 глава, от 3 до 6 стих. Всъщност, разбирането на този стих е в зависимост от значението, което се дава на думите държа и съд. Според някои преводи идеята е да взема, а в други да държа. В първият случай се разбира да си вземем съпруга, т.е. да имаме правилният избор за нашия брачен партньор. Второто е държа, което в някои преводи тълкуват думата съд като значение на жена или съпруга, а в други като значение за собственото си тяло. Можете да си запишете Коринтияни, 1 Коринтияни, 7 глава, 2 стих. Сексуалните преживявания преди брака водят първо до неспособността да се прави реалистичен избор на брачния партньор. Второ, до невярност в брака, което е пречка на единството в семейството. Трето, до неспособност човек да владее своята поход, или по-точно казано сексуални стремежи. И четвърто, до вреда на чужди бракове. Защото когато ти имаш интимни бракове преди брака, ти вредиш понякога на чужди бракове. Бракът на вярващия трябва да бъде само с вярващ. 2 Коринтияни 6 от 14 до 18. В този отказ не се говори директно за семейните отношения, но може да се тълкува и като това. Защото той учи общо морално и ценностно оттегляне от света. Второ, това отделяне не е моментално, но в стила и начина на живота. Поради тези две наблюдения можем смело да кажем, че този отказ се отнася най-вече за изборът на брачен партньор. Тъй като той несъмнено е най-важен и влияещ на целият ни живот.
след този да следваме Господа или не. Бракът помага при овладяването на похотта. 1 Коринтияни 7, 2 и 9 стих. Все пак, трябва да кажем, че той не е съвършеното средство. Ако това беше така, нямаше да има изновяване. Човекът не е създаден да живее сам. Ние хората не сме създадени да живеем сами. Създадени сме, за да живеем с други хора, да общуваме и да създаваме семейства с други хора. Но тъй като сексът се издига в култ, обществото все по-често се свежда само до сексуалното общуване. Важно обаче да помним, това не е всичко. Сексът не е всичко. Той е част от взаимоотношенията между двата пола. Но не е целта и средството на взаимоотношенията между мъжа и жената. Нещо, което се наблюдава в днешното общество. Мъжът и жената просто са обекти на привличане. Няма нито една реклама, за каквото и да било, в която да не се появи някоя разголена жена или някой разголен мъж. Целта на тази поява на жените и на мъжете не е да ни дадат задълбочени връзки, а напротив, те ни потикват да търсим нещо по-добро от това, което имаме. Успехът в света се измерва с броя на партньорите. Колко партньора си има? Да имаш само един партньор или да си девствен в днешните дни те класира директно в групата на аутсайдерите или на кадърните. Отнежът на човек да живее с друг човек, да образува семейство и да има дълготрайна връзка с